Спряваме се за кръстарене до Свети Наум. Беше на времето Хотел Парк. Беше обемен отбор 94-та година. После нещо изгоре у пожар, па направи много по-голем. Еви, тук беме 99-та. Това е хотел А категория. То бъде му речено. Само за три подъщи. Тук какви спомени има градище, не да бъдам. Заливът на Костите, да. Любанища, исто бебе тука. Е моя приятел Марко. Да ставе. Айде, туристи. Шо? Я може си махам, да. Свети Наум. Поснимали? 3D. Ама сега, дека не ми мисля, че ми дойдам, да му. Айде, да се стигаме.